Ready for Life раздава награди на подготвените. Предизвикателството ни е просто. Правиш 15 набирания и печелиш 20 лева ваучер за Ready for Life студентски град. Здрасти. Здрасти. Ако може да направиш 15 набирания, можем да ти дадем 20 лева ваучер. Ще пробвам. Добре, малко ми в края на супер. тренировката, че видим какво ще направим. Добре, супер. Единайсет, 12, 13, дай, 14, дай, Боим ли го? да, супер, Малко беше. браво, заповядай. Мерси. Даже в края на тренировка се ги направи, супер. 120 направи до момента. О, браво, в колко серии? За 7 серии, нещо такова беше. Супер, супер, После. супер, Ай ти си. Пробваме ли аз? да, давай. Какъв хват, има ли значение? Има ли? Какъв ми е удобен? Къвто на теб ти е удобен, само да не е подхват, нали, надхват да си е. Така. Да, да. Шест, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 25. 19, 20. Още 5. Дай. 21, 22, 23. Още едно. Давай. Още едно. 24, 25. Още. Дай. Браво. Браво. Супер. Малко Ево. накрая и аз сама. Ево. Благодаря. Заповядай. Благодаря. Магазина на Ready for Life е за добавки и се намира до Клуб 35 близо. Да. Борис Стефанов 4 адреса.